и с преклонение изричаме имената на всеки един от тях и дълбоко в себе си пазим легендарната истина за това място, което винаги ще носи борбения дух на рилопланинските орли, на Жельо Демиревски. От тук те извисиха телата си като предвечен полет, устремени към безбрежните висоти на Рила и Пирин, един след друг, като ято се стрелнаха в смъртен бой и оставиха след себе си следи, звезди. Устояха на изпитанието, което ги постави патриотизма и смело издържаха този съдбовен изпит. Затова в партийната книжка на всеки един от тях пише отличен, отличен, отличен. Небето е за всички, но най-високите му висини са за смелите, силните и жертвоготовни хора. Днес се питаме къде живее героизмът, къде се крие от студеният свят, който създадохме ние. Днес идва въпросът като предсъдбовен монолог, къде отива историята, когато си тръгва от нас. Там ли, където живее забравата, или там, където спи съвестта? Не, тя живее там, където цари народната памет. Там, където са живи имената на героите, събитията и фактите, в името на които всеки един от нас изрича на глас думите «Никой не е забравен и нищо не е забравено». За нас името на всеки един герой е важно като документ за самоличност, значимо като собствено, бащино и фамилно име, без които бихме били неизвестни. Днес Рила и Пирин скърбят, но с гордо вдигнати чела. Те не казаха с Богом на своите герои и не ги забравиха. Те ги дадоха на историята и на народа си. Затова горди, че ги имаме, силни със славата им и виновни, че не сме като тях, прекланяме глава пред светлите им имена и като заклинание изричаме слава и вечна памет. Скъпи приятели, другари, на това така значимо събитие присъстват страшно много хора и това е най-голямото признание за тях, героите. Имаме много скъпи гости, много значими гости и това прави събитието още по-солидно, бих казала. За мен удоволствие все пак да представя всички тях. Господин Иван Ибришимов, народен представител от Кюстендилски избирателен район на 42-ро Народно събрание. Председателят на Български антифашистски съюз Чавдар Стоименов. Почетният председател на Български антифашистски съюз Велко Вълканов. Професор Теодора Сачанска, Земеделски съюз Александър Стамбулийски, председател на Централната ревизионна комисия. Академик Никола Попов, участник в събитията от Горно-Джумайски партизански отряд. Живата памет днес. Госпожа Мая Манолова, заместник председател на 42-ро Народно събрание. Областен управител на област Кюстендил Иван Каракашки. Заместник областен управител Мария Чочова. Костадин Дурчов, заместник областен управител Благоевградска област. Скъпи приятели, най-възрастният член на БСП и на БАС в България, другарят Асен Костов, 103 годишен. Областните председатели на БАС на Кюстендил, Благоевград, София област и общински председатели на БСП от Дупница, Кюстендил, Благоевград, Бобов дол, Рила, Кучериново, Сапарева баня и Невестино. Съюза на офицерите и сержантите от запаса град Дупница. Председател на областния съвет на БАС София област, към чието присъствие прибавям автобуси от Самоков, Етрополе, Ботевград и Пирдоп. От толкова далече. Добре дошли да бъдат. Секретаря на БАС Благоевград. Сега позволете да призова господин
Иван Ибришимов за приветствие към вас, скъпи приятели. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми другарки и другари, няма да се спирам на историческите факти около събитията, дали повод отново да се съберем днес тук на това място. България винаги е имала своите герои. Историята пази техните имена, а паметта на поколенията съхранява спомена за делата им. Дела, изпълнени с копнежи за промяна, свобода и по-добър живот. Днес отново сме изправени пред исторически предизвикателства. Този път породени от икономическата, социалната, политическа и най-страшната от всички кризи – кризата на доверието. Днес повече от всякога са ни нужни единство, вяра и постоянство, които да ни помогнат да вървим напред в трудните условия, в които се намира не само България, но и целия свят. Убеден съм, че всяка гражданска позиция е ценна, когато е продиктувана от реалните потребности на обществото и никой не може и не трябва да си позволява да прави опити за манипулация на волята на хората. Никой не може и не бива да злоупотребява с безизходицата и недоимъка, в които се намира една значителна част от българските граждани. Никой не може и не трябва да си затваря очите пред тежката действителност, защото сме с отворени очи и вяра в себе си, единни и солидарни, можем да преодолеем трудностите заедно в името на едно по-добро настояще за нас и за децата ни. За тези 2 месеца Народното събрание, макар и в намален състав, и правителството на Република България доказаха, че усилената работа със смисъл за хората, на труда, на бизнеса, на науката, смисъл за децата и младежите на България, които са най-ценното богатство, е възможна независимо от тежкото наследство. Вярвам в хората на България и го заявявам днес пред вас. Вярвам, че имаме нужната подкрепа, така както вярвам, че всеки един от нас работи усилено всеки ден за стабилизиране на българската държава и държавност. На фона на историческите събития, което отбелязваме днес, ми се ще да се обърна с призив към вас да бъдем единни, да вярваме в бъдещето, да отстояваме позициите си и да работим неуморно, защото само така ще оправдаем всеки един миг от историята на България, в който някой е жертвал живота си отново в името на бъдещи поколения. Поколения, към които и ние принадлежим. Благодаря ви за вниманието. Бъдете здрави!